Хора, ние ще играем Майнкрафт с Skywars Team. 4, 3, 2, 1. О, годен Илов. Ще направя запалка. О, не. О, това е яко. Мога да взема и други блокове. Крафтинга. Така. Шпата. И сега ще почупа малко дърво. Сега ще направя Diamond меч. Бонта ми. Тук няма нищо. Да. Да се спика този картоф. Имам изпишка, да, имам. Ма той това не може. Спекам се. Да отиваме към средата. О, как така? Ебас. Ами да направим... сега ще направим още едно. И хайде сега да се сберем чим. Да е, айде зелен. Тук сега дали ще го минем. Айде! Почти сме горе. А той няма да не стигне времето сега. Но ще се пробвам. И не успях. 4, 3, 2, 1. Айде. Влезнахме. Сега къде има чист? О, диамант има. Научим долу, там има много късмет долу. Да, и този път имам късмет. Остана. Това нещо стана гадно. Трябва да се сървър. Това е тъпо сега. И се върнем след малко, когато се оправи сървъра. И... здравейте отново. Айде жълчи отбор се избираме. Тут синя. И аз съм така хора сега. Да. Синя по-хубаво беше. Ма нима и го взе, че го вземай. Чакай, имаше някъде чест. По това трапста е яка. Трябва от вода цялата. Не, имаше някъде чест. Той долу бе. Айде да отидем сега долу. Гледай е скрит. Хубави рамчи има сега вътре. Вземи да взема гордан ябълката. Това. Едно е такова стак. Повече няма. Тук има даймонд кирка и сега ще взема. Това взема това. Даймонд кирка. Взея. Да отидем нагоре сега. По средата ли да отиваме? Да, той ако падне, виж докъде стига водата. Оле. Ама той ако... да ви допредя хора, ако играете това Team Skywars, не се качвайте по водата, иначе... Някой път може да се качи, някой път ако има човек, може да бутне. Нещо усещам, това е снег някакъв фали. Усещаш някакъв снег тук ти. Отиваме към средата, да, но никой
Дано никой не на такова. О, Даймонд неща, взимай голда ябълките. Каската сложа, да сложа, как забравих. Така. Ако вътре има някой... чест. Как само го видях. Така. О, Даймонд каска я забравих, бе. Някой има тук. Оле, не. И да направим последната игра на този клип. И ако ви харесва позицията, дайте по лайкове и пишете по коментарите, харесайте, таковайте. Дай да разберем червения. И хора, аз ще остана да играя тук, босмен ще малко ще дойди. Да. Или не знам. И да. Вече двама сме в червения. Аз тръгвам. За малко ли. Хора, освен да се върне като почнем или се малко. Да. И кой знае хора, отново съм тук и почваме. Да. Ще видим кой ще скапим. Скапи. Пак. Сега до там уния жълтите, виждате ли го уния стълбичка е там бях стигнал и паднах. Така. И да, добре, този мап не е лош. Не сложих каската. Това ще взема, това. Голден е по-згрещо. Да видим кой има долу. Нищо, добре, бай. Сега, да вземем да вече към средата. Обаче островите са раздалечени. Не си виждам. Вода няма. Това е лошо. Така че не знам какво ще правим. Ако починим. Знаете, че това ще е последния клип. Skywalk сигурно се няма да е последния ми. После ме се реши. Аре. Бомб. 767. Какво? Хора, от босмен и от мен казваме, надявам се хареса епизода. Доста добър е. Сега ще погледаме малко тук. Да видим какво ще ни. Тия ред срещу yellow. Ред. Казвам, да. Той е. Да е малък. Лоша битка. Аз си взема да се пообикалям. Ще обиколя средата. Уи. Аз чакам да се клип също тук, хора. Аз съм GamerPro, да. Но банда ме сървъра за 3 дена. И след 3 дена ще има клип Skywalk Steam, като на босмен, но мен ме бандаха. Някакъв тъп шибан човек ме бандаха. Като стоя във вода тук, май банват. Като качвам дези така. То база се направи то. Бро, кодбокси. Не мога вида. Блю. Грин. Айде. Чао. Не го събой. То блюто го. Той е долу. Опа. Гледайте какво става са. Те станаха само тия двамата и е там един мът. Ако става. Честплейт. Не, взеха го. Той не мога да се хватя. От мен и от босмен казваме, надявам се харесват по само да видим този. И да ви кажа преди да свършим, значи копайте да лайкнете, също копайте и абонирайте се за още по-бързо да ги прави босмен. И да, сега следващия епизод, хора. Надявам се харесал и чао от мен и от този бос, който е босар. И да, надявам се харесал епизод, това ще е и следващия клип.